Айде, хора! Да има перекет, да... Да. Айде сега. Казвай сега. Да има берекет. Да има берекет! Тая година да има много грозди, много вино да пием. Да ни е весело. Държите служичка. Айде! Държите служичка. Чакай се сме направили. Така е. Дай Боже! Така. Айде, господа! Дай Боже, много вино! Много вино да ядем, да пием и да се веселим! Наша Мария къде? Айде, живи и здрави! Айде, почерпи с... Айде да налиеш, да стане много грозито! Те насам да може и ние да фанем. Да, ще фани. Ще застанем всичките накрая. Айде! Да бъде благополучно. И сега да се едно хоро да тропнем. Вътре ще тропнем. Накладен томбак, мечката ни играела. Да, първо трябва да се насити, дай Боже, да има живот и здрави, да сме весели, засмени и да празнуваме дълги години. Дай Боже. Няма вътре. Чупай Господ, да? Айде вътре. Айде вътре, вече. Ема, обличи се. Иванке, айде, дружко. Айде! Айде, ма степчетът ме викам и степчета я няма. Айде. Да бъде годината благородна. Браво, Колко се стаи в гората, толкова... Ето, айде, здрави да има на душата ви. Айде сега, ем празника на Флюбените ще караме, ем празника на Трифон зарезавам. Заповядайте, другари. А влез, момиче. И на здрави да кажа. Айде, момиче, влез и ти да кажа.